Консултантски клъстер Veritas е организиран на идеен пазарен принцип в сферата на бизнес услугите. Обхваща консултантски и профилирани фирми в различни области, които целят да развиват пазарната ниша и създават възможности за стабилизиране на сектора консултантски бизнес. Залага на взаимен обмен на материали, суровини, използване на налични в клъстера информационни и технологични ресурси. Изграждането на силен клъстер ще подпомогне запазването на работни места и повишаването на конкурентоспособността на членовете и по-лесно преодоляване на неблагоприятните последствия от световната финансова криза. Услугите на клъстера се характеризират с висока степен на адекватност и конкурентност и са съобразени с изискванията на клиентите в съответните области, тенденции на пазара, както и международните стандарти на обслужване. Визията за структура на управление и координация на клъстера е съобразена със спецификата на консултантския бизнес и тенденциите на пазара. Отделните членове имат дългогодишна утвърдена практика на пазара и установени отношения помежду си. Фирмите членове имат добра репутация и международен опит. Членовете са обединени около общата визия за развитие на новосъздаденото сдружение и развитието на консултантския бизнес в България. Клъстърът предлага юридическо обслужване, финансово-счетоводно обслужване, пазарно проучване и бизнес планиране в сферата на недвижимите имоти и туризма, корпоративен и продуктов пиар, ивент менеджмент, пазарни изследвания и консултации в сферата на фармацевтичната индустрия, информационни технологии, научни изследвания и иновации. Всеки поема по свой собствен път напред, но ние в консултантски клъстер Veritas вярваме, че заедно можем да стигнем по-далеч и преди всички останали. Това видео е създадено с финансовата подкрепа на оперативна програма Развитие на конкурентоспособността на българската икономика 2007-2013, съфинансирано от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Цялата отговорност за съдържанието на видеото се носи от консултантски клъстер Veritas ООД и при никакви обстоятелства не може да се приема, че то отразява официалното становище на Европейския съюз и договарящия орган.